Преди да са свършили постите, бързам да ви покажа новият си любим източник на протеини. Това е червена леща, която много хубаво сме измили. Оставяме я да се кисне в вода 24 часа, след което отново много хубаво я изплакваме. После добавяме съвсем малко прясна вода, колкото просто да я покрие, за да можем да я пасираме или блендираме на много финно пюре. Възможно най-финно, ето така. След което това финно пюре слагаме на котлона на среден огън и при непрекъснато бъркане, докато се сгъсти и стане с консистенцията на пудинг, бих казала. Посоляваме, сгъстяваме още малко и когато вече е гъст пудинг, прехвърляме в форма. Аз използвах форма за печене керамична, може ако имате стъклена, квадратна или правоъгълна форма, защото после ще е по-удобно за рязане. По този странен начин успях да извадя колкото можах въздух и оставих на хладно няколко часа, след което нарязах на парчета, които да съхраня в хладилника за по-нататъчно ползване. Консистенцията е точно като тофу. Между другото, освен лещофу, може да се направи и нахотофу. То е необходимо да бъде пасирано и прецедено, прекарано през цедка. А сега може да използвате вашето лещофу в любимата си рецепта, в която ползвате тофу, и просто да си оближете пръстите.